климатичните изменения и горещините през последните години драстично променят и вижданията за сеитбооборота у нас. Някои фермери започват да се ориентират към не толкова типични култури за страната, като например сосам. По време на празника на земеделската наука в Селскостопанската академия представители на научната общност отбелязаха, че и тази култура носи своите рискове. Това е култура, която все още като сортове трябва да подобриме това, което ние предлагаме, тъй като сортовете, които са за механизирано отглеждане в момента, пълна механизация става просто от сеитбата до прибирането, до комбинирането, което до преди 10-15 години го нямаше, като добив все още не ни задоволяват като резултати. Така че там трябва всеки да се направи сметката какъв е пазара, колко може да го продаде и да се направи сметката икономически изгодно ли е да седи тая култура. Много е трудно в момента да се прави нормален сеитбооборот в България, особено на много големи площи. Значи, примерно сосама аз не би го препоръчал да се сее на много големи площи. Нормалното е сега, тъй като това е култура, която в момента навлиза на малко по-големи площи в страната, да се пробва в района, който искате, където работите, да се пробва. Ако си доволни от резултатите, разширете площите, няма проблем. А за сургото казват, че биха пробвали с удоволствие, но нямало пазар, така ли? Сургото там също е така. Той като хранителна стойност е много подобен, малко по-малко се води от царевицата, но той има малко по-трудно съхранение. Сургото е култура, която поема много влага след прибирането. И съхранението не е като царевицата. Царевицата може да се дължи дълго време за сургото, не бих го препоръчал много дълго време да се съхранява. И от тая гледна точка кооператорите или там фермерите малко смятат, че е като риск съхранението. Просто много голяма хигроскопичност има, поема влагата и съответно зърното по-трудно се съхранява. Или трябва специални допълнителни условия в сушилни и там да се съхранява, което пък е увеличение на себестойността.